И здравейте, дами и господа и ютубъри. Днеска се пуснах малко, си изпълнах зомбита и ето като съм написал Zombie Killer Map. То не е много мап, да, сега тук ще му убият, не знам що, не знам си какво, ще му убият. Да, ако не ги аз убивам, горките не могат да влязат. Умри, бегай бе! Не съм ви казала да влизате даже. Ето ги ганярите. Ако ги победа, имам предизвикателство да ги победа и трябва да ги убия всичките до един. Всички зомбита. Знам. Стига бе! Това е хубаво месте, където съм застанал. Напусках много зомбита, но да ги убия, защото съм много вярно. Сериозно съм напускал доста. Да, почти ги убих. Не знам, почти. И те му оставиха почти без кръв, особено е този ганяр. Махай се. Махай се и ти, бе. Няма повече зомби. Зомби килър. И да, дами и господа, аз ги убих като героя на годината. И зомби килър, да, убих ги всичките, направо ги сортих, не знам какво да ви кажа още. Бай от мен и ще се видим друг път. Ще правя много клипове. И да, довиждане и ще правя нови клипове.